Aida, ciao. Così? Mamma! Хленче е трагикомедия с много ясни послания и в крайна сметка е представление, което още веднъж ни напомня колко важна е свободата и правото да отстояваме личния си избор. Пиесата е, изглежда доста черна, изглежда сякаш е задънена улица, обаче всъщност готиното е, че не е така. Има катарзис през огромна криза, но го има. И много се радвам, че точно по този начин разказваме историята. Че не е просто една безнадежна, тъмна история за едни хора, които не знаят как да се оправят в живота, а че това са едни хора, като всички нас, които обаче правят крачката. И че накрая се преобръща всичко и всъщност дава доста надежда и някакси мотивация на зрителя да промени нещо и той самия в себе си. Гледай ги. Ето на това му се казва щастлив брак. Навити, уверени, постигнали. Ами аз, самотен, скучен, живея с котката си като учелник. Тъп, неспособен, търтей. Това съм аз. Ще вземе да ме попита как си прекарвам вечерите. Аз ще взема да се задавя. Как си прекарвам вечерите ми? Как си ги прекарвам? Стоя пред телевизора или просто съм в кръчмата с някоя курва? Боже, картофите изгоряха. Този спектакъл като цяло ме провокира доста да изляза извън кожата си, защото човека, който играя, не е много близък до мен. Той е много невротичен, много неспокоен, много истеричен, даже на моменти, пък аз в живота си съм доста спокоен и гледам да съм доста позитивен човек и оптимист. А всъщност този човек е точно обратното на мен и в известен смисъл това беше така едно голямо предизвикателство, да променя малко мисленето си и да вляза в мисленето на този човек. Не знам дали да ходя. Вкъщи си ми е добре и съм си наясно какво съм и как съм. Какво ще правя там? Ще взема да се задавя. За това представление беше изключително важно тази кореспонденция с самия себе си. Разговаряли сме доста пъти върху това с актьорите и някакси анализа на всеки един персонаж беше изключително обстоен. За малко да я кръстя Барбара. Мамо! Ау, представяш ли си в гимназията? Барби! Всъщност аз имах второ име. Така ли? Да. Кажи какво Барби! Е? Толкова е зле, че просто направо се насилвам да го кажа. Не може да е по-лошо от Барби! Не, наистина Барби! Много е зле. Много е зле. Обещайте да не се смеете. Обещавам да не се смея. Обещавам да не повърна. Добре, значи... Ох, не. Немай, не. Хал, защо се притесняваш? Страхът е основната емоция, която преобладава в пиесата. Притеснението... Няма много истинска любов в тази пиеса, нито към другия, нито към самия себе си. По-скоро и постоянен страх. Страхът, който по някакъв начин задържа човек на място, в което той се чувства удобно, в кавички, до такава степен, че липсата на действие му е създала една такава комфортна зона, в която която е добре позната. Самия начин на мислене и на съществуване е свързан наистина с това усещане за напрежение, за страх, за оплакване, за хленчене, за търсене на причината за нещастието на хората някъде извън тях, за страха от това да може да човек да изучава себе си в детайли и да се обича в крайна сметка. Нещо, което е изключително важно. За мен лично ключовото в тази пиеса е не точно страха, а смелостта да направиш крачката въпреки този страх. Защото всъщност не мисля, че да се страхуваш нещо лошо,
това е най-нормалното нещо. Но това не означава, че ти не можеш да бъдеш смел. Реално смелостта идва от това, когато има страх, но ти имаш вяра и тръгваш. Без значение, че в момента в твоята глава се случва нещо, има един глас, който ти казва, че това и онова няма да се случи, ти просто го предприемаш. Другия път да се обадиш малко по-рано, да кажеш, идвам с приятел, да взема малко повече пържолки. Но скъпа, аз ти се обадих. Е, обади се по-рано, де. Е, кога да ти се обадя? През април за вечеря, през май ли? Не знам дали точно думата е сурови, но със сигурност трябва да бъдем открити и честни. Всъщност, когато ти спреш да бъдеш открит и честен, първо със себе си, после с хората около теб, ти тогава започваш да не живееш, започваш да живееш в главата си, започваш да се страхуваш, всъщност това, за което разказваме в пиесата. Страха, докъде те докарва той, страха да си ти, страха да кажеш какво мислиш, страха да избереш непознатото в името на това да бъдеш щастлив, да се заявиш такъв какъвто си, да осъзнаваш, че да, не си перфектен, но това е което си е достатъчно, за да си ценен, за да си живееш живота така, както искаш. Хленч е пиеса, която самия автор Стивън Бърков посвещава на хората, които се страхуват. На хората, които нямат смелостта да заявяват себе си в различните аспекти. Хората, които правят компромиси със себе си до такава степен, че рискуват свободата си. Ти им кажа ли, Франка? Съжалявам изобщо, че те поканих. Другия път ще си изгниеш фара, преведа да те повикам вкъщи. Айде, кажи. Ами казваме му. Хленча! Франки Хленча! Защо Хленч? Хленч, защото всички хленчим. Защото всички, каквото и си говорим, всички мрънкаме, всички хленчим. И не става въпрос само за българите. Като цяло всички хора, за съжаление, през по-голяма част от времето си те хленчат вместо да мислят позитивно. И тази пиеса се занимава много концентрирано точно с това. Тя изследва точно хленча, терзанието на човека. Да пукнете дано и двете! Ожених се за устата и наследих оригнята! Как искам да се махна! Кълна се мога да се махна в ей тая минута! Да се метна през прозореца затворен или не и да врещя!